Здравейте, приятели, Камса Омега Стар и днеска с мене XGen Studios и днеска ще правим още... Здравейте, днеска ще правим клип в Extreme Craft. Аз съм всъщност Металика 539, но вече ще играя с този ник, защото ми смениха скина и това много ме дразни. Но вече аз съм с премиум акаунт и мога да си го сменя аз. И да почваме. Така, ще започнем с игрите Paintball. Ето, Paintball. Paintball и тук, къде пише? Papa Join. Papa Join. Пиши Papa Join. Опа. Papa Join. Готов ли си? Първо джойна. Аз вече джойнах. Аре, О, ще става интенс тука. Интенс. I'm the best. I'm the best. Аз ще правя пигной се, ако ме убиеш. I'm the Аз best. имам клипа, трябва да ми позволиш да те убия, защото да не засрамим... Не! Шаляка пук! Къде си? Помощ! Къде си? О, фак, ще дойдеш от друга страна, нали? Не. Да. Шет! Не е честно! Измамник! Хакер! След една минута се рестартира сервера. Добре, ти вече е неудобно. Как може да правим клип? Ще да спре за малко после. Ма после! Тъй, искам реванш. Сега напиши, кажи бе, Spliff Spliff да. Проходите на Spliff Join. Ма сега ще спе силно серверът. О, не, аз ще играя с Spliff там с друг. О, с момиче. Сега ще играя с момиче. Добре, аз ще изчакам докато рестартат. Ама чай, те ще го рестартат или изключат? Ехо! Чакай, бе! Тук съм пия. Тук съм на Сплифа с едно момиче играеме. Добре, давай, играчо. Давай, плеер. Е. Плеер. Ще върнем приятели, като О, рестартат мамка. сервера. Да, ще ма бъгне цяка. Това път няма. Чакай, че лаги е. Върнахме се, приятели. Сега чакам да ще ви Сплифа. кажа паролът. Аз не съм толкова. Добре, почваме с Spliff Join. Сега пак ще размажа на Сплифа. Ние сме тим. Тим Power, bitch. Той друг няма. Какво? Друг няма. Не, просто не е честно сега. Не трябва да ми позволиш. Къде си тъпа, Омега Стар? Трябва аз да победя. Приеми. Кой да приема? Няма. Аре ди. Няма. Тъпацев, аре. Да ма Приемай. манипулираш както миналия път. Дето изключих без да изкръм клипа за тебе. Ти манипулира! Ех ти го да знаеш. Днес. That's fine. Бабучки. Бам. Къде си? Аре де. Сплиф. Ай. Съм тука. Ах. Какво ми ахаш? О, чай, той е сервер. Без да искам. О, ю. Ес. Чакай, лага ми. Брат ми, ди трол такъв. Скочих заради тебе. Лагна ми. Моя победа. I'm the best. I'm the best. Да, за мен говориш, нали? Не, I'm the best. Аз няма да я покажа парола. Искаш ли пак? За малко да си покажа паролата. Spliff Join. Трябва внимавам. Двамата ли сме? Не сме двамата. Ма този път. Team Power. Трябва да сме такова, нали? Така. Such a fine ass. Окей. Аре, давай, таков, кажи го бе. Маджоин. Маджоин. Трябва да покажем Сплифа. Чакай, за кого се върнах аз на Сплиф? Не разбирам нищо. Аз не разбирам. Аре, де, отиди на Маджоин. Трябва ливна, добре. Тъй как? Маджоин ли? Чакай, трябва на компаса да покажа. Аз съм такъв тол. Не от компаса да напиша Маджоин. Нищо, трябва да покажа къде е. Маджоин. Маджуна. Маджоин. Къде си? Чакай бе, трудно. Книгахата. Чай, виж сега къв съм хитър. Ще спия по лошенката. Въобще не си хитър. Ти Сега си пак написнал.
Аз съм танк. Айде да почваме. Удари го. Готов. О, добре. Бубъмчика па. Аре. За тебе! Крипър! Ама той ни заведе така. Аха. Чакай, на мен ми лаги. Трябва да се обърна леко. И като спе да лаги. Аз от тук ще ги пазя. Ох, спална! Спална ми се! Фърли се! О, мен ма би се. На- Ай, тъпо зомби, на какво съм ти главата. направил? Тъпа, какво съм ти направил? Тъпо зомби, пак ако... Люлю. Сега се ма нападали мене. Има манипулирате такива. Кинг Спайдър. Вече аз Аз хора. зачакам. Атака! Чардж! Убих ли ги? Не, да. Почти. Не. Чакай. Не, аз ще го убия. Убих го. Виж ма, аз съм с скелетова глава. Не ти уча. Все едно имаш някаква така женска на главата. Ля. Не можа да го убия аз. Не. Аха, кучето не ме гони. Не, ще ме гони. О, шит, кучетата! Гонят ма кучетата! Ей, кученце! О, шит, гониха ма кучетата! Гониха ма... Да погони тебе. Не. Гониха ма... Зомби. Не, аз всъщност няма се бия. Ще гледам как те убия. Яма. Аз ако те оставя, какво ще стане? Оставям те. Зомбито ще ме уби. Дай спре. 13, 2. Аз те водя. То на мен не ми е той целта. Аз искам съм първи те- да умреш. Затова чакам. Аз Но съм нямаме с толкова теб. време. Трябва да нападаме, че да умра и да се свършва. Къде съм? Спринт. What Факинг спринт. О, фак. Чакай. О, гръмна. Мамка ти. Мане, тук как не мога да сеща, гати го пъския. Това ме разцепиха от всякъде. Ой, Добре. аз Умри. много... Уби го. Куча! О, Куче. убих го. О, шит, кучетата ме подгони. Да. Аре, кученце. Така. О, шит, има... Мъдбъстърс. Давай. Аре. Аз те подирам. Аз знам О, какво подирам. мамка. Не, ще ме убият фък. Затиснат съм. Помощ. Хелпвам ти колкото мога. Аре, иди ще ма... Пигнойде. Чай да пина малко отваря. Ох, аре, ти... О, бощито. Умря ли? Боса! Не. Аз няма да се намесвам. Аре! Добре. Къде съм? Тук, къде му е стеля? Аре, бачи смотри. Лаги. Сега пък ме нападна, какво ще правиш? Аре, тъп. Кой викаш тъп? Иди обижда. Защото си тъп. Не, убиха ма. Спием полшан. Жив ли си? Не, май. Чакай, лагаме, не мога да разбера. Не мога да спусна меча. Не мога. И на мен ми бъги. добре, О, вече шит, умрях. тя хапна. Добре, малив тя. Мъртъв. Мъртъв ли си още? Мъртъв ли си? Аз още се бия да ме гледат хората. Ще пусна на пауза. Да ме гледат хората. Добре, приятели, това е края на Супер видеото, надзор. обаче искам първо реванш преди да спра. Чакай, че тук се бия с един в Няма момента. значение. Искам си реванша. Ще напиша да игра. Джой. Пикной се. Готов съм. Къде си? Сега чакам. 1 минута. Нямам толкова. Килнал го. Той кой би? Убих супер надзор. Ай сега да играем на пейнтбол. Къде? Пъба Джой. Аре, пъба... О, чай, че се опаси. Ти ме Че сега ще ме убиш 100% сигурно. На мен ми лаги, не е честно. Да, лаги. Съд! Движат му главата. Па. Не, сега ще ме убиш. Поне кажи откъде ще дойдеш. Кажи откъде ще дойдеш. Право ти виждам ника. Ей, че го там. Убивам те! Убри! Не, повече реванш не иска. Ето добре, приятели, това беше края на клипа. Оставете лайк, ако го харесахте и се видим следващия път, приятели. Буп.